Здравей, колега. Как се казваш? Аз съм Александър. Бъдем кара такива брутални скъпи коли. Ами, Германия ги спира. Не са от фабрика. Сещаш ли вниманието от хората, когато караш такива на автомобил? Ами, с тези коли, да. Бях контролиран и 4 пъти от полицията. Дали не са крадени. Много интересно. Ами, да. Колко години работиш или месеца в Рубен Транс? 6 месеца съм в фирмата. Харесваш работа? Ами, да. Равното уважение спрямо шофьорите, което все пак е на първо място. Как твои място става жега? И жегата е само тук в България. И си най-натопло. В Германия, Нидерландия няма жега. Супер! Хубав път, безаварийно пътуване. Merci. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Mama, please don't worry about me. I'm about to let my heart speak. My friends keep telling me to leave this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. Back and forth with the bullshit. I know I said it before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention.